Все още има закони, които се спазват. Лъжа е, че референдумите са забранени. Ако са законни, могат да се прокарат. Парламентарна дейност, цъкнете в регистъра за прякото участие. Този референдум, подаден на 30 май, казва, че може да се раздаде борда поравно на българи между 14 и 40 години в деня преди въвеждане на еврото, независимо коя година е, което означава 40 000 лева на човек. Или ако се отхвърли това, че са млади, по 10 000, ако е на всички. Изтеглете уведомлението, най-отдолу е бланката. Тя трябва да се принтира, подпише саморъчно, но най-добре, като сканирате QR кода на бланката или като въведете сайта, отивате на сайта, откъдето също може да си принтирате бланка. Важно е обаче да ни помогнете с дигитализацията, като цъкнете върху данни и снимате бланката да не се загуби в почтата преди да я пратите и дигитализирате имената на подписалите и после си напишете собствен имейл, за да може да ви отчетем, когато правим листите за Велико народно